Аз съм може би съм най-възрастният гимнастик на Олимпиадата. И виждам много нови лица, които не познавам вече. За мен са нови. Но хубавото е, че на Олимпийските игри идват много от старите ми приятели, които да гледат, като Алексей Немов, Иванков, Юрий Кеки, някои вече работят в телевизия. И хубаво е, виждам големи звезди в спортната гимнастика, на такива форуми. Само златен медал ме устройва и ще бъда крайно разочарован, ако не се случи. Майтап си вра. Харесвам това, което съм направил и само за да бъда на 6-та Олимпиада за мен ще е супер. Със сигурност тогава и емоциите и адреналина беше голям и обаче много бързо ми мина, някакси много бързо. Аз съм човек, който ги възприема нещата, дали съм пети, първи, втори, ако бях първи, ще е супер наистина, защото не можеш да върнеш времето назад. Това ще ми е 6-та Олимпиада. Нали, трудно е, наистина, реално, ако трябва да си говорим, да отидеш и да се бориш за първите 3 места, да не кажа невъзможно, което аз напълно осъзнавам. Мисля, че до момента, вече 3 години, успяваме да отделяме внимание и за Българска федерация гимнастика, като сложим и треньори, вътрешен календар, международни състезания и съответно аз вече не съм чак толкова активен в моята кариера, така че мисля, че правим някакъв баланс. Как успявам и като наближава състезанието, единствената мотивация е, че не искам да изглеждам зле. Като дойде време за състезанието, трябва да бъда подготвен. Не мога да си позволя все пак хората, нали, знаят, че винаги съм бил на някакво така над средното равнище и не би трябвало да изглеждам като аутсайдер. Сега не съм чак толкова много и е нормално един почти 40 годишен човек да прекарва цялото си време. Знам, че гимнастиката до сега е била моята професия, сега вече е само една част от нея. Но се старая, наистина. Опитвам се, когато съм в залата, да дам максимума, въпреки че голяма част от залата прекарвам, говоря с треньорите, виждам някой дете плаче, опитвам се да го успокоя или най-различни моменти вече ме интересуват. Не само, че аз трябва да се подготвя. Като влезна, понеже съм имал и друга работа, треньорите идват да ми кажат кой се ударил или как е минало, или всеки споделя нещо. И докато почна да тренирам, около 1 час ми е тренировката, 2 часа още са ми говорилните. Примерно днес ще е около 3 часа, предполагам. Тренировката, реално свършена работа, може би половин час, 20. Реално между 20 и половин час тренирам. Да. Последно Олимпиада. Да. Да. Сега казвам да. После мога да кажа не. Не знам, но да, мисля, че да. Vous allez nous manquer? И на мен сигурно казвам, ще ми липсва гимнастиката, но пък рано или късно момента идва и няма за къде да се напъвам. Мога да играя още, наистина, мога да играя.